Ако предпочитате спокойствие, тишина и здравословен начин на живот, ние предлагаме на вашето внимание къща, намираща се в село Рударци, изгушено в полите на южния склон на планина Витоша, заобиколен от невероятна природа и спиращи дъха гледки. Имотът се намира в спокойна местност, невероятна панорама и само на 2 минути от центъра на селото. Достъпът до имота е по асфалтиран път, без денивелация, което осигурява целогодишен достъп. Къщата, която предлагаме на вашето внимание, на 2 етажа, с разгъната застроена площ 170 квадратни метра, като всеки етаж е с отделен вход с възможност за обединяване на двата етажа с посредством вътрешно стълбище. Всеки от етажите е с застроена площ 56 квадратни метра. Прилежащи към къщата има 3 изменни помещения, които могат да се ползват с различно предназначение. Къщата разполага с голяма тераса от 25 квадратни метра с невероятна гледка към планина Витоша. Дворът е 1048 квадратни метра, като в него има изградено барбекю със собствен водоизточник, басейн с зона за шезлонги и масички, обособен кладенец с помпа, 2 покрити паркоместа, добре поддържани тревни площи с засадени в тях овощни дръвчета, малини, аронии, туи и лозници, обособени на метални конструкции. Във високата част на имота има изграден солиден дренаж, достигащ дълбочина до 8 метра. На улицата пред имота минава канализация и има възможност за включване в нея. Къщата е обзаведена и готова за живеене. Има действащи партиди за ток и вода, сод, изградена е и септична яма. Село Рударци привлича с добрата си инфраструктура, бързи достъп до автомагистрала Струма и спокойния начин на живот. Ако успял да привлече и вашето внимание, обадете ни се.